Давай, Гоши, да, още малко, Гоши, да, Гоши. Какво правиш, братле? Абе, брат ми! Спокойно, Гоши, чакай, всичко е наред. Брат ми! Майка ни, не те ли е учила да чукаш? Ми да, мъже, жени, инфлуенсъри. Да, прав си. И аз така. Но знаеш ли какво установих, брат ми? Какво? Човек никога не бива да забрави откъде е тръгнал. Затваря фащността, маймуно. Абе, да те питам, братле. Това, че чукаме мъже, не ни ли прави нас педали? Ела тук е. Ти тъп ли си, бе? Разбира се, че не ни прави педали. Ние имаме социална отговорност към тези хора. Те са мръсни гейове, дето искат да ги шибат в анала. Ето къде идваме и ние. Ох, добре, брат ми. Олекна ми. Очакваш ли някого? Не? А ти? Не. Здравейте, момчета! Чух, че тук е мястото, където можеш да се изкараш добре. Къв си ти, бе? Не виждаш ли, Анки? Това е шибан гей. Добре, ще минем.